Филм. Кое да видя? Кое да видя? Слънцето. Къде има? Ти въобще тук слънце в тази държава има ли въобще? Има, ето го, ето го. Я да видим. Показва се. Вече си вижда нещо, няма нищо. Показва се. Абе, И се скри. крайна сметка, Бързо отиди да пускаш. Ай, ребрацата изпуснахме. Ай, капа! Ето, гледайте какво става тук. С тази щипка. Има една малка, ето това е малко щипчица. Опа! Цветило се вече в златисто. Можеш да обръщаш. Опа! Не, това е рано, още малко трябва. После пак ще го завърна. Слабо е, малко е, още. Как вика Ханко, брат? Ханку! Малко е. Ханку, брат. Вика, малко е. 25. Малко е. Тук между другото са 25 ръбъца. Аз затова спирам на тази цифра. Малко внимай в повече акията. Я да има да възмислим за акията. Ето я. Шедеш, бой. Ще шедеш месец преди още. Ама нещо явно имаме резерв още от снощи май. Но то се натрупва. Между другото, хора, ако пиете много, пиенето се натрупва, отсежда се, става едно като тежък метал, се едно ти движи на стомаха и после като пинеш малко и то взема спия много. Ай, няма философствам повече. Много приказваш. Ето, тук са. Ау! Чили сосче имаме ли чили сосче? А черно пиперче? И бои имаме, и шамари имаме. На здраве. Мерси. Ти па само за бой мислиш. Виж, коя тук се пече и за бой ще ми. Ай. Браво, тия са направо за обръщане, наистина. Ама това не знам. Ето, това видя ли го това? Не пипай там. Ти гадали ли е тия? Щом съм до тук, съм го видяла. Тия гадали ли е тук? Лъкни. Добре. Ами, добре. Млади хора, готини, оставаме и пак за малко, защото тук имаме да продължаваме щафетата, както си казвах. Айде, до после.